Президентът на Съединените щати Джо Байден отново попадна в центъра на общественото внимание с ГАФ. От видео, снимано по време на срещата на високо равнище за климата в Глазго, той е заспал по време на встъпителните речи при откриването на събитието. Байден е заснет, как седи с кръстени ръце и се опитва да държи очите си отворени. Малко след това той задремва за около 20 секунди. Тогава помощник се приближава и започва да шепне в ухото на Байден, за да го събуди. Американският президент отваря очи, свежда ръце и аплодира изнасящия реч, който завършва презентацията си. Тръмп не пропусна да разкритикува Байден. Той отиде в Европа, казвайки, че глобалното затопляне е неговия най-голям приоритет, а след това веднага заспа, за да го види целият свят на самата конференция. Никой, който има истински ентусиазъм и вяра в дадена тема, никога няма да заспи, настоява Тръмп. От екипа на стопанина на Белия дом се опитаха да загладят гафа, обяснявайки го с натоварената програма на 78-годишния президент. През последните дни той се срещна с папата в Рим, присъства на срещата на Г-20 за справяне с последиците от пандемията и сега е в Глазгол за срещата на високо равнище.